Днес ще ви разкажем как една смела идея се превърна в проект, който променя облика на Пловдив. Това е Марица Тауърс, последният проект на Тармекс. Строежът на комплекса бе стартиран през 2022 година, като в момента на 70% завършен. Инвеститорът установи нужда от жилищен комплекс, който да е подходящ за семейства, търсещи спокойствие и перфектната среда за създаване на дом, както и за младежи, които искат да се развиват и да са в комуникативна локация. Ще ви разкажем за идеята зад проекта, защо избрахме точно тази локация, как стартира строителството и нашите финални очаквания. Проектът Марица Тауърс започна с мисълта за създаване на пространство, което не е просто жилище, а дом за млади семейства и студенти, което съчетава удобствата на съвременния живот с възможността за спокойствие. Марица Тауърс е разположена на едно от най-красивите и динамични места в Пловдив – брегът на река Марица, близо до моста на Васил Априлов. В непосредствена близост имаме детска градина, университети, начални училища и болници. А районът е избран не случайно. Тук можете да започнете деня с изгрева над реката и гледка към Родопите и Тепетата, а вечер да се отпуснете в тишината на природата, без да се отдалечавате от удобствата на града. Локацията е стратегическа, но същевременно спокойна. Намираме се на 7 минути от центъра, 7 минути от гребната база, под 5 минути до ресторанти, супермаркети, молове, детски градини и училища и 10 минути от северната индустриална зона. Проектирането на Марица Тауърс започна с амбиция и внимание към всеки детайл. В началото се фокусирахме върху полагането на здрави основи и стабилни носещи колони. Критичен момент за надежността на сградата. Архитектите ни създадоха модерна фасада, съчетаваща природни и модернистични елементи, които придават характерния стил на строителя. Какво прави Марица Тауърс специален? Големите озеленени площи и естествената горичка в рамките на комплекса предоставят спокойствие и близост до природата. Това е само началото на нещо голямо. Марица Тауърс не е просто комплекс, а нова общност, съчетаваща съвременен и природосъобразен начин на живот. С наближаването на финалните етапи очакваме да приветстваме бъдещи жители и приятели, които ще направят комплекса свой дом. Голяма част от апартаментите вече са резервирани поради атрактивните цени. Ако търсите жилище без компромиси или добра инвестиция, свържете се с нас на посочените контакти в описанието, за да получите персонализирана оферта и консултация от наш експерт.